Най-лесно е да си в местната власт и да се биеш по гърдите колко си велика и колко си горда. И да си мислиш едва ли не, че това село е твоя собственост, едва ли не. На всичкото отгоре, местната власт до такава степен да те опияни и да ти вземе акъла, че да си имаш за богинята на селото. Тук е така. Тук е така. В Николаево, област Плевен. Е така. Но то само тук да е, но в цялата държава е така. И вие много добре това го знаете. Този клип сега го правя, защото тази сутрин такава ситуация ми се случи. Такава ситуация ми се случи, че нямам друг избор. В момента, за да направя подобен клип, най-лесно е да си зад волана, лъсната, самозабравена, без акъл в главата, загладила косъмчето и да се биеш в гърдите колко си велик. Не бе, говедо. Ти си една нещастина. Ти си едно изчадие, едно говедо. След това, което стана тази сутрин, ти си един лумпанизиран, наркоманизиран, усойничав отпадък. Да, нищо друго не си. И сега аз преча. Какво преча, не знам, но на мен не ми пука. На мен не ми пука, бе. От какво да ми пука, бе? Говедо. На мен не ми пука. Ей, толкова не ми пука. Защото след такива ситуации, като имаш канал, е най-добре да споделиш според мен какво става. При положение, че си част от местната мафия и нямаш грам акъл в наркоманизираната си глава. Да.